Здравейте, вие сте с още от деня. Понякога, за да стигнеш до целта, трябва да се отдалечиш, за да се засилиш. Това изглежда в момента правят и партньорите, които ще формират бъдещото управление. Във всички случаи е по-добре на яснотите да бъдат изгладени преди, а не след като кабинетът бъде сформиран. Защото след това всичко ще е за сметка на избирателите. Вижте кои са гостите ни днес. Преговори на финалната права. Кога ще е готово коалиционното споразумение? Коментар на Румен Петков, лидер на АБВ. И още. Десницата и новото управление. Ангажименти и приоритети. Разговор с депутата от Демократична България Стоян Михалев. Румен Петков е вече в студиото. Здравейте и добре дошъл, господин Петков. Здравейте, коалиционен партньор сте с БСП и именно заради това първият ми въпрос е какво се случва с коалиционното споразумение? Защо се появи това колебание? Аз мисля, че коалиционното споразумение практически е пред финала си. Ние буквално преди час имахме разговори с госпожа Нинова и искам да изразя така въодушевлението си от факта, че левицата е решена да даде всичко каквото може, за да се стигне до едно споразумение, което отговаря на обществените потребности. Защото имаше много спекулации, спирачки, зависимости. Мисля, че днес, след декларацията, че парламентарната група на БСП за България практически вече е готова, всички тези въпроси са в миналото и действително е въпрос на часове, споразумението да бъде финализирано. Добре е, че това става в голяма степен пред очите на хората. Разбира се, и по това споразумение има много бележки. И е добре тези бележки да бъдат изговорени честно сега, за да сме наясно в каква ситуация влизаме, защото е много важно да сме със съзнанието, че всеки от участниците в този процес трябва да направи и своите компромиси, трябва да извърви и своя път. И единствения, главния, големия ориентир е интерес на българите. Е, изговорени ли са всичките тези неточности и неясноти? Защото вчера имаше едно противоречие. Лидера на Продължаваме промяната Кирил Петков каза, че ще има Министерство на държавните предприятия. След това от лидера на БСП Корнелия Нинова чухме, че то е на икономиката и индустрията. Това е едно много голямо противоречие, което се появи между тях. Изгладено ли е то? И кой ще бъде министър? Аз съм с впечатлението, че е изгладено. Разбира се, има много въпросителни около една бъдеща структура. Ние от АБВ предложихме, разбира се, чрез формата БСП за България, първо да има един 6-месечен период, с който да се направи оценка на ситуацията, оценка на ефективността, оценка на потенциала на сега действащите структури и тогава да се премине към преструктуриране. Взе се решение преструктуриране определени да се направят още сега. Аз мисля, че времето ще покаже кой е бил прав. Да се надяваме, че всички, които участваме в този процес, ще изхождаме не от това, аз като предложих, това ще бъде, ще изхождаме от интереса на обществото. Не бих искал да коментирам имена за съответните постове. Много е важно действително днес, утре да приключи преговорния процес, за да се премине към връчване и реализиране на мандат. Обществото се нуждае от спокойствие и е добре, че тези четири политически формати много ясно казват пред обществото, че носят своята отговорност, в това число негативите. Защото мисля, всички сме наясно, че на част от избирателите на всяка една от четирите формации не са в екстаз от това, което се случва, но всъщност отговорността е това. Голямото изпитание и предизвикателство в този момент е да починиш своя интерес на интереса на държавата и обществото. А на вас от АБВ като по-малък партньор даде ли ви се възможността да прочетете това споразумение и да дадете ваши оценки, забележки, коментари? Ние или още миналата седмица сме предложили на ръководството на парламентарната група наши оценки за определени стъпки и предложения, които бяха направени в рамките на коалиционно споразумение. Една част от тях са отчетени и реализирани, друга част не. Но повтарям още веднъж, важното е да се намери стъпката, която да покаже на обществото и воля за радикална промяна на обществената атмосфера
и ресурс, с който тази обществена атмосфера може да бъде променена. Важно е да разберем, че с обществото трябва да се говори истината. Защото преди 2 месеца слушахме как няма да има квоти, а ще преценяваме качествата на кандидатите. След това всички с така една охота. Да, разбира се, че има квоти. Ясно разпределени са тези квоти, господин Петков. По мое мнение, да. Бяха оповестени неофициално. Аз когато преди 2 месеца казах, че звучи много хубаво, но ще излъжим хората. Няма как да мине без квоти. Когато говориш на хората това, което знаеш, че те искат да чуят, ти веднъж тръгваш по един път, от който връщане има много трудно. Е добре всички, в това число и най-ентусиазираните участници в процеса, да знаят, че няма по-безжалостен критик от измамения почитател. Квоти обаче няма, господин Петков, в самите министерства. Всяка партия получава по няколко министерства, всеки според тежеста в тази коалиция, и прави в това министерство назначение на заместник министри и носи политическата отговорност. Обаче не е ли именно тук препани камъка, който може да провали някоя и друга политика? Аз все си мисля, че няма да се стигне до това крайно решение. И двете крайности. Тази част от пицата си е само наша и ние ще си преопределяме какво ще слагаме като подправки и как ще я консумираме, е грешно. Както е грешно и айде всички тук. И според мен може да бъде намерен баланс. Ние сме предложили решение, което да гарантира взаимния контрол и формирането на общи политики. Аз няма да спра да повтарям, че една от причините е тройната коалиция да завърши успешно мандата си, да реализира най-големите инвестиции в страната за отминалия период с всички критики към нея. Беше факта, че в Министерския съвет се влизаше с общи политически решения. А това се дължеше на кабинетите на министрите. Казвам го като човек, който лично е участвал. Ние няма защо да бягаме от взаимния контрол и няма защо да считаме, че един министър трябва лично да си подбере екип. Способността да работиш с другия, да работиш с другите, е част от предизвикателствата на деня и много се надявам, че се намери решение, което да успокои обществото от тази гледна точка, която и вие поставяте. На базата на това, което казвате от вашия опит, как си обяснявате това, че до момента няма 4-странна среща на лидерите на бъдещата коалиция? Водят се 2-странни разговори. Всеки бяга да се срещне с този, с когото не иска да има нищо общо, но ще трябва да има, ако се случи това управление. Не мога да си го обясна. Казвам го честно. Нали, не считате, че на социалистите им беше лесно да седнат с монархическата партия на една маса? И нали всички си даваме сметка, че това далеч не събуди радост у всички симпатизанти в левицата. Но го направиха с волята да подчинят своя интерес на интереса на обществото. Сега днес някой нямало да хареса, като седнат тези и тези. Утре как ще седат в Министерския съвет? Или ще заседават онлайн? Или ще заседават до обяд, продължаваме промяната с БСП, след обяд с ИТН, над вечер с ДБ. Според мен е политическата култура и на първо място политическата отговорност изискват най-скоро време лидерите на 4-те формации да се покажат пред обществото заедно. Не за да се покажат, а за да ги види обществото и да види чрез тяхното послание, че има воля за реализация на сериозна политика в 4-годишен мандат. Другото са, как да кажа, не много убедителни за нормалните граждани неща. Вие разговаряте с Корнелия Нинова. Тя готова ли е на такава среща? Тя може ли да застане? Моето впечатление е, че тя няма притеснения и резерви да участва в такава среща. Още повече мисля, че самата тя постави на 2 пъти въпроса, че такава среща е необходима, защото какво означава някой да посредничи между други 2 политически сили? Сводничеството в политиката... Посредника е мандатоносителя. Сводничеството в политиката, независимо кой е неговия носител, е не по-малко грозно, отколкото това другото, което всички сме чували, но не всички познаваме. Господин Петков, понеже вие
имате експертизата на човек, който много дълго време се е занимавал с сектор сигурност. Това, че днес един от коалиционните партньори на Демократична България постави въпроса за сектор сигурност и кадровите решения в този сектор пред президента и пред очите на всички нас, пред обектива на камерите, какъв знак е? Защо това трябваше да бъде поставено на масата сега? Аз не знам какво има предвид автора на въпроса. Това е генерал Атанас Атанасов. Да. Но когато има политическа интервенция върху кадровите решения в сектор сигурност, резултатите винаги са катастрофални. Смятате Защо ли, че това е България провокирало беше приета... сега да бъде поставена тази тема на масата? Не мога да коментирам. А това най-добре господин Атанасов би могъл да отговори, но трябва да кажа, че България беше приета за пълноправен член на Европол. България получи признание и стана пълноправен член на Европейския съюз, след като в продължение на 6-7 години нямаше никаква политическа интервенция в правоохранителната система. И това беше оценено и от нашите сънародници, но и от нашите партньори. Аз съм привърженик винаги. Първо, адресата на нашата работа да е българския гражданин и българското общество. Защото мисля, че най-големите грешки в управлението на страната са допускани, когато сме се съобразявали с чужди внушения и претенции, които нямат никакво отношение към българския национален интерес. Лицата на сектор сигурност в Министерския съвет са министрите на вътрешните работи и министрите на отбраната. И за двата поста се спрягат имена. Бойко Рашков и Стефан Янев бяха коментирани през седмицата. Смятате ли, че те биха били добри и успешни министри в едно редовно правителство? Аз мисля, че лицата на сектор сигурност и в Агенцията за национална сигурност, нашата контрразузнавателна служба с много сериозни права и задължения, и в Държавната агенция за разузнаване, специално господин Рашков и господин Янев са хора, които не се нуждаят от някакви адмирации. Те са хора, които са показали, че са на дълга и са хора, които са показали, че могат да вършат работа. И че са хора, които са показали гръбнак. А мисля, че в тази изключително напрегната ситуация това е много важно. Разбира се, трябва да гарантираме мярата. Мярата в действията на правоохранителната система, защото когато веднъж се мине една крачка, обратната стъпка, обществото няма да иска да я чуе и види. Какво точно визирате? Много са нещата, които могат да бъдат коментирани, но не мисля, че сега това е темата. Участието на тези две имена като министри в един бъдещ кабинет се коментира от мнозина като една пета квота или дългата ръка на президента Радев в следващия кабинет. Не съм имал възможност да общувам с президента Радев. Ръцете му са нормални. Ръце на нормален човек, който се грижи за обществото и се грижи да изпълнява задълженията си. И е отговорен човек. Аз съм работил с Бойко Рашков като народен представител. Работил съм с Бойко Рашков като шеф на следствието и не считам, че той и генерал Янев могат и трябва да бъдат адресирани. Аз мисля, че когато човек става член на кабинета, да, той вероятно е с някакви политически пристрастия, някакви политически ангажименти, някаква политическа подкрепа, но тук нататък той е министър в правителството на Република България. Борбата с корупцията е един от първите приоритети, които демонстрираха управляващите. Те казват, че първо ще трябва да се ремонтира КПКОНПИ и даже сложиха конкретен срок за изпълнение на промяната на закона и разформироването на КПКОНПИ. Как коментирате тази тяхна идея? Аз си спомням зоологически ентусиазъм, с който изградихме БОРКОР. Не си спомням резултата. Аз го помня, обществото не го помня, защото БОРКОР направи много сериозни анализи на законодателството, на поднормативната уредба, на актовете на изпълнителната власт, къде се крият конфликт на интереси, къде се крият възможност за корупционни практики. Правителството на Борисов смачка всичко това. След това създадохме КПКОНПИ. Когато и аз и моите колеги от АВВ сме говорили, че КПКОНПИ в този вид няма да сработи. И вземат се функции на Сметна палата, на други органи. Никому не е нужно. А сега със същия ентусиазъм тръгваме да градим комисия за борба с корупцията. Искам да кажа нещо достатъчно ясно. Ако се стигне до този вариант всички инспекторати от министерствата да преминат в тази комисия, тази комисия да разполага с всички екстри, т.е. всички разследващи функции, подслушване и проследява. Това ще е пети орган, който ще може да ни подслушва и проследява.
аз къде на шега, къде на сериозно казвам, бе, ако вземем най-простия пример, Румен Петков, ако го проследяват него, ми ние трябва да осигуряваме паркоместа пред кафенетата, където ходиш, защото, нали, като се стрикат така повече в автомобили... Ако имате сертификат, може да влезете в кафенетата, но ако лично, нямате... Аз лично, да, но не знам онези колеги от леките коли, какво ще правят? Те, да, трябва да спрат някъде. Но ние нямаме един регистър на специалните разузнавателни средства. А събирането на инспекторатите в това звено е доста уродлив спомен за Комитета за държавна сигурност, който създателите разпуснаха преди самия комитет да разпусне тях. Добре, ми нека така да завършим. Много ви благодаря за този разговор. Не, нека да завършим с надеждата, че утре ще имаме политическо споразумение. Добре. И ще имаме виждане за ново правителство. Съгласна съм да завършим така, че ще има наистина разбирателство и България ще има правителство. Румен Петков, лидер на АБВ и коалиционен партньор на БСП. Ето как продължаваме. Десницата и новото управление, ангажименти и приоритети. Разговор с депутата от Демократична България Стоян Михалев. Стоян Михалев, депутат от Демократична България, вече е в нашото студие. Разговор ми с него започва сега. Здравейте, господин Михалев. Добър вечер. Демократична България посочи проблемни места в коалиционното споразумение. Кои са те? Първо, то е по страшно много сектори, много е дълго, изготвено е, знаете, чрез експертни групи, има точки, които имаше абсолютно съгласие, имаше точки, които трябваше допълнително да бъдат изчиствани, там където има някои разминаване и, разбира се, имаше точки, които се оказва, че те не могат да бъдат решени в конкретния сектор. Например, в сектор култура има неща, които решенията могат да дойдат от Министерството на финансите и някакси хората, които се занимаваме с култура, не можем да предоставим такова решение, без да се произнесе Министерството на финансите. Това, както разбирате, усложнява целият процес и трябва допълнително още работа по това споразумение. Така или иначе, хората, които бяха изпратени в тези преговорни групи, те бяха една част от представителите на партиите и на политическите субекти, които се занимават с дадения сектор. Но, нали, разбирате, че в тези партии и политически субекти има още много хора, които с дадените сектори са експерти, са хора, които от години са посветили от своя професионален живот в тези сектори. Те също трябва да видят какви могат допълнителни корекции да дадат. Добре, господин Михалев, значи да ви разбирам, че генерални различия няма, които да сте отбелязали като пропуски в това споразумение. По-скоро има такива детайли, които описвате сега. Така ли да ви разбирам? Има някои структурни неща, които трябва да се решат. Също така, ето от разговора ви с... Структура на самия кабинет ли? Не, става въпрос в някои сектори, като например в сектор сигурност. Вие зачекнахте този разговор с преждеговорившия ви гост. Там има някои дисбаланси, например, които са нанесени от служебния кабинет и президента Радев. И нашата работа като демократична формация е да не се случват такива неща. Да, примерно, беше важно да бъдат сменени голяма част от хората в този сектор, както се случи, но ние нямаме гаранции, че всички тези хора, които бяха новоназначени, например, отговарят на професионалните стандарти. И не е лошо да се помисли за вариант за оценка на техните професионални качества, защото едни вероятно са точно за местата си, други не са. Но това е много сложен сектор и много важен сектор. И от тази гледна точка за нас е много важно да не се допуска възможността някой да употребява този сектор за концентрация, например, на власт или на някакви други интереси. Казвате, това е нашата някой роля. Някой да употребява сектора за концентрация на власт. Кого визирате? Министър, политически партньор или някой друг? Всички знаем, че използването на специални разузнавателни средства, допълвайки темата, също са голям проблем в последните десетилетия.
защото знаем, че огромната част от събраният материал по тях изобщо не стига до съд и изобщо не отива по предназначение. Някаква супер минимална част се ползва. А от другата част, която не се използва, има черен пазар, например, на този материал, който е събран. Затова е много важен контрол на всички тези структури, за да се знае кое къде отива, как се използва. Ние демократична държава ли сме или търсиме някакъв друг вариант на управление. За какво настоявате? Това детайлно да бъде упоменато в коалиционното споразумение или да има по друг начин да бъде решен мисля, този въпрос? Мисля, че темата не е затворена. Това е една от темите, които демократична България е сложила на масата и ще продължим по нея, докато получим своите гаранции, че няма заплаха за демократичния процес. Разговора, който коалиционните партньори снощи са водили, Кирил Петков и Асен Василев, заедно с съпредседателите на Демократична България, на тази тема ли е бил? И предполагам, че част от разговора, не съм присъствал на разговора, предполагам, че част от разговора е включил и тази тема. Да очакваме ли нова среща, на която да бъдат изчистени тези въпроси, защото те са генерални, те не са такива, каквито в началото споменахте, технически свързани с как Министерството на финансите ще се намеси в някакъв проблем, свързан с културни решения. Знаете ли, ме ми прави много добро впечатление, че целият този комуникационен процес, който се случва в последният месец, дава много добри резултати. Аз вярвам, че по начина, по който се случват тези разговори, ще имаме нови добри резултати и всичко ще бъде направено така, че накрая да се поздравим с едно наистина доста балансирано и добро коалиционно споразумение, което, както вече знаем, ще бъде подписано с Продължаваме промяната с останалите три политически субекта по-отделно. Харесвате ли Бойко Рашков за министър? Одобрявате ли го по-скоро? Това е по-точната дума. Аз ще ви кажа оценката на хората, които аз съм срещал и в предизборната ми кампания и след това. Млади хора, които работят в този сектор, са ми казали, че за първи път виждат някаква възможност това, което ГЕРБ са градили 12 години, тази свръхконцентрация, това завладяване на мрежите за гласуване, начина по който имаше платен вод през всички тези години, да бъде разбито. И са го видяли нагледно как се е случило. Тези хора бяха обнадеждени. Вижте, аз нямам политически, по никакъв начин няма как да харесвам господин Рашков. Обаче, знаете ли, ако някой си върши работата, за мен е важно да я върши. Все пак ние не сме 90-та година, а сме 2022 година. Тук в това време имаме едни нови поколения, които искат резултати. Те са резултатно ориентирани. Ако някой е свършил дадена работа и е свършил добре, няма нужда да му правим политическа оценка, защото ние, примерно, имаме друг тип, изповяваме други политически ценности. Добре, значи, след като одобрявате и приемате Бойко Рашков за министър на вътрешните работи, друга е... Този разговор не е приключен, както казах. Нищо не е приключено, докато всичко не е приключено. Да, така е. Така се изрази и Атанас. Знаете ли, аз в последните 20 дена постоянно чувам супер категорично някой се изказва и казва: леле, какво стана, какво нагласиха в този сектор, какво се случи там или там. И после се разбира, че нищо такова не се е случило, съвсем друго се е случило. Само се калкулира едно напрежение. Излишно. Добре, важно е какво всъщност се случва на тези преговори, защото от това зависи до голяма степен какво ще се случи в България в следващите месеци и години. Трима министри ще имате вие, нали така? Говорите за Демократична България. Да, за Демократична България. Трима ли ще бъдат? Ами ще видим как ще бъде на финала. Министерството на правосъдието е гарантирано, че ще бъде в вашата квота. Така и още две министерства са на масата и се разговаря за тях. Час от предложението на мандатоносителя. Разбира се, разговорите не са приключили. Скоро ще разберем дали това, което излиза по медиите, защото много неща, както вече казах, излизат и те се оказват неверни, дали изобщо има смисъл да им обръщаме внимание. Затова е най-хубаво преговорите да приключат и когато се сложат подписите, тогава да се видят резултатите и тогава да се коментират. Защото преди това, не знам, освен едно нищо не значащо напрежение, нещо друго да се случва. Как според вас трябва да се сложат подписите? В един 4-странен формат или в двустранните споразумения, за които се говори на този етап?
Продължаваме промяната с всяка една от трите партии. Що се отнася до нашето обединение Демократична България, ние много ясно заявихме, че искаме да подпишем споразумение с Продължаваме промяната. Това да бъде споразумението, което ние подписваме. Защо се пазите да подпишете общо споразумение, под което стои подписа на лидера на БСП? Вижте, ако ние сме искали да правим нещо директно с БСП, сме имали възможности в двата предишни парламента. БСП получи мандат от президента и сме могли да го осъществим. Нали? Разбирате, че това не е било някакво препятствие за нас, ако сме искали. Няма как да го обясните на вашите избиратели или имате толкова големи ценностни различия, че абсолютно невъзможно да... Нашите разбиратели са виждали сходен процес в миналото, когато ДСБ беше част от реформаторският блок. Тогава споразумението между реформаторския блок и управляващата партия ГЕРБ по това време беше подписано директно с управляващата партия, а отделно имаше и споразумение между партията АБВ и ГЕРБ. И в това не си спомням да имало някакъв проблем сред нашите избиратели. Проблемите дойдоха от съвсем друго място. Разформирането на КПКОНПИ е една от първите цели, която заяви, че ще преследва Продължаваме промяната в парламента. Ще бъдете ли партньор в разглеждането на този законопроект в толкова къс и бърз срок? За мен това трябваше да се случи и в предни два парламента. Ние имахме, знаете, такова желание от Демократична България. За съжаление, не всички, които заявиха, че искат да участват в този процес и че това трябва да се случи, когато се опря реално с гласуване и с изварено заседание на парламента да се случи това закриване на КПКОНПИ, някак си не стана. Сега естествено е да продължим този процес, защото ние сме ни от инициаторите му. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще продължаваме да следим процесите, които се случват. Те са много важни за всички нас. Стоян Михалев от Демократична България в ефира на Още от деня. А сега поглед в близкото минало. Днес, 7 декември, преди 32 години е създаден Съюзът на демократичните сили. Нека си припомним тогавашните събития със следващия материал. Много сме лъгали като народ. Някога България... Дори децата у нас. Нека българския народ не бъде третиран от присвоилата си монопола на истината партийно-държавна номенклатура като инфантилен. Нека българския гражданин получи нефи. Това е един насърчителен белег за цивилизованост. Засягащи самите основи на обществения живот. Духуващи кампании, като тази срещу Петър Манолов, и след като сложат печата за служебно ползване, никой животно не може. На действително демократични промени. Ние сме още съвсем в началото на този процес. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18. Довиждане от нашия екип.